Здравейте! Днес ще ви покажа кои сортове посадихме и как са се развили за последните няколко месеца доматите. Така, започнем от ляво надясно. Така, този ред тук е червен градински. Доста добре се развива. Първите няколко китки вече сме ги обрали. Специално този корен, който го снимаме в момента, сме откъснали най-едрите домати за тази година от оранжерията. Беше около килограм и 100. Доста едрив. Вече горните китки са малко по-дребни, но пак това са 5-6 китка домати, така че за момента има време да озрят. Днес е 27 август. Така, следващия ред, който ще ви покажа, ето този тук е Меделина. Той също е вече на 5-6 китка. Има доста добър завръз. Той също беше доста едър. И там е последната китка горе. Това са растения, които са високи по 2,30, като съм ги пречупил някъде преди около 1 месец. Ето този също тук е Меделина. Доста едър домат, вкусен. Така, следващия. Нека да видим кой е. Това е ръгбито. Той не е толкова едър, колкото останалите сортове, но пък прави много повече плод от останалите като бройки. Това е една китка, това е друга китка, още една китка. Те са към 8-9 китки са оставени на него. Така, останалите сортове, които съм посял, това са така известния розова магия. Ето тук може да се види. Много вкусен домат. Той е сят всъщност около месец след тези, които ви показах вече. Ето това е един завръз на розовата магия. Аз лично съм доволен от него, доста вкусен, доста домат има, устойчив е на болести. Така, и тук имам още няколко коренчета вътре в оранжерията, които са Big Beef. Това е един плод на Big Beef. Такава големина са, те не стават чак толкова едри, но пък за сметка на това са доста. Това тук е една китка. Той даже съм го оставил с два върха, с две разклонения и съм го пречупил най-отгоре също. Това са сортовете, които съм посял в оранжерията. Относно вкуса и качества, Big Beef може би го поставил на последно място, но от гледна точка на времето, за което може да стои в хладилника без да се развали, той пък е на първо място. Едното е за сметка на другото обикновено. Докато останалите Меделина, ръгби, розова магия и червения градински, те са си доста вкусни. Лично за мен розовата магия, ръгбито и Меделината са едни от най-вкусните домати. Така, сега тук отвън съм посял също още няколко сорта. Този пак е, това вече сме на открито. Това пак тук е розова магия. Няколко растения и имаме момини сълзи. Това е момина сълза, доста едър домат, а също и доста
Добър завърс има също и той. Ето го. Лично на мен ми струва, че е малко по-податлив на болести момините сълзи. Така. И имаме тук няколко коренчета от Идеал. Той не е чак толкова едър, но пък аз го обичам. Доста е вкусен според мен. Така, това са общо взето сортовете, които сме ги посадили. Тук има пак малко от розовата магия. И една китка е щупена. Една китка се е откъснала. Така, тези домати, които са розова магия, обикновено ги берат. Тази китка, да има, която се е отчупила. Обикновено ги берат в дори по-зелено състояние от това. Те за няколко дни озряват. Тази може да оставим и нея да опитаме да видим дали ще успее да озрее. Може би няма да бъде чак толкова сладък, колкото когато е озрял на самото растение. Но иначе трябва да ги изхвърлим, ще им дадем шанс да постоят една седмица. Ако не озреят, тогава вече отиват за компост. Това са сортовете, които сме посяли тази година. Аз съм доволен от, може да го наречем, от всички от тях. Доста хубави домати има тази година. Това е пак момините сълзи, те са стигнали, те са към 2,30-2,40 е това растение. Има доста домати на него. Може би към 20-тина, така като гледам. 20-тина домати от едно растение, което е много добре. Ето е големината на момините сълзи. Така, тази година доматите са доста хубави, не знам по какви причини точно, от няколко години ги отглеждаме, но тази година са най-добре. Направихме няколко промени. Едната е, че засенчихме оранжерията през най-топлите месеци юли и август. Тук сме опънали отгоре едно засенчващо покритие. 40% е това, което съм взел аз. Доста ефтино. И наблюдаваме, че температурата в оранжерията не се качва над 31-2 до 3 градуса в най-горещите дни, което е много добре. Преди това, може би с 5 градуса в пиковите часове е била по-висока. Това е едното нещо, което направихме тази година. Другото е капково напояване, което се прави много лесно и може би ще направим отделно видео за него. Доста труд и енергия спестява, даже според мен това е най-добрата инвестиция, която сме правили след оранжерията. И тук по средата сме посяли малко босилек. Този още малък, по-натам, не знам дали се вижда, има и по-голям босилек. Си слагаме към салатката. Така, това е нашето видео. Айде още един път да минем да разгледаме. Ето е розовата магия. Обикновено в такова състояние ги берат от оранжерите. Ние ги оставяме да настанат напълно озрели. Тогава са най-сладки, най-сочни, най-вкусни. Ето го и ръгбито. Също много хубав домат. Така, в началото, когато ги посях, забелязах, че меделината расте най-бързо. Значи меделината, ръгбито и червения градински ги бях сял точно по едно също време. Но меделината беше станала по едно време 2 пъти по-високо от ръгбито. Сега вече са
на едно ниво, но все пак с пречупени върхове от известно време. Но най-бурен растеж имаше меделината, може би след това бих наредил червения градински, който се вижда там. И след това малко по-бавно расте ръгбито, но като гледам няма никакви признаци да спира растежа. Това са високо растящи сортове, индетерминантни, както се наричат още. Те се растат и трябва да им се сложи опорна конструкция. Аз съм сложил колчета, една година пробвах само с сазал, някой слагат и канап. Но лично на мен много не ми хареса този вариант. По-трудоемко да слагате колчета. Но пък растенията не се кълчат толкова в различни посоки и може да се фиксират по-право към самото колче. Още повече, че например меделината, тук ще вземе тая китка. Това нещо трябва и то да се фиксира за нещо, иначе китките се чупат, както видяхте преди малко. Хубаво е на някои сортове, не за всички, но за някои сортове е хубаво да се привържат китките за колчето. Аз ползваме такива неща, които според мен по-малко нараняват растението, вместо сезал или друг тип връзка към колчето. И най-важното нещо тук пропуснах да спомена за тези, които имат оранжерия, е да си купят влагомер и термометър. Не е никак скъп, но показва влажността. И сега в момента 70%. Нашия край обикновено като стане 8 часа и веднага удара над 90%, което е опасно и започват гъбните заболявания. Затова капково, за да има по-малко влага, засенчваща мрежа и най-важното е да има осигурена вентилация постоянно. Тази оранжерия даже съм изфалил в момента прозорците, капандурите така наречени. Ето и тук са свалени, за да влиза постоянно въздух отвън. И вратите също, едната е полуотворена, другата е изцяло отворена. Това е резултата от нашите грижи. Доста хубави домати.